По-късно днес имате матч. Защо решихте все пак да се включите и в кампанията по почистване? Защото това е една кампания, която, за съжаление, така не е само в един ден трябва да се събираме да почистваме, а всеки един жител на републиката трябва всеки Божи ден да се стреми да не замърсява околната среда, защото това е много важно нещо. Колкото това, че решихме да се включим, ние сме отбори не само на терена, ние сме така заедно извън него и просто това е една инициатива, която за пореден път сме заедно. Как приеха момчетата участието в днешната кампания? С приповдигнато настроение, пак казвам, когато си кажем нещо, че трябва да свършим заедно, те го правят без мрънкане или без нещо, независимо каква е каузата, те са винаги отворени за нея и така доста добре приеха. И сега подгрявате за успех до вечер. Да, търсим домакинство, Ботев Пловдив, търсим първа победа, дано дай Боже да е днес, защото само тя липсва. Не играе отбора добре, но все нещо се случва и не мога да спечелим победата. Силно се надявам да дойде днес.